Добре дошли отново в тази сутрин по BTV. Продължаваме с потребителска тема. Знаете, преди 9 Стоян Георгиев направи една много впечатляваща и леко шокираща презентация, от която стана ясно, че цената на водата, вероятно, включително и за нас, крайните потребители, ще се вдига не заради друго, а заради пък рекордните цени на електроенергията. Ще продължим сега тук експертен разговор в студиото. Тока повлича цената на водата. Кога ще го усетим? Разговаряме в следващите минути с Ивайло Касчиев, той е директор на дирекция ВК услуги в Комисията за енергийно и водно регулиране. И Ангел Престойски, председател на Съюза на ВК операторите. Добро утро, господа. Добро утро. Добро утро. Господин Касчиев, вие да ни кажете, задава ли се действително шоково, много сериозно увеличение в цената на водата? От следващата година започва новия регулаторен период, 5 годишен, 2022-2026 година. Така че дори и без този процес, който се наблюдава последните месеци с нарастване на цената на електроенергията на свободния пазар, така или иначе беше ясно, че дружествата трябва да дадат нови 5-годишни бизнес планове и да има нарастване на цената на услугата от следващата година. Можете ли обаче да издържите до следващата година? Закона позволява корекция на цената при извънредни ситуации. Да. Ще поискате ли такава? Ние сме поискали такава корекция още от 1 юли тази година, тъй като има един член 19 от Закона за регулиране на ВК услугите, където изрично е казано, че текстовете му покриват напълно ситуацията, в която се намираме в момента. Освен нас, КЕВР е предупреден от профсъюзите национално представените с няколко писма, дори на 4 октомври с последно писмо има от тях, че ще преминат на протестни действия, ако не се вземат мерки за стабилизиране на ВК дружествата. Ясно е, че като едно дружество е в криза, то тогава са застрашени работните заплати на трудещите вътре. И явно това е водещо при решението на КНСБ. Има такова възможност и закон го позволява, но за съжаление регулатора явно не се активизира в тази посока, което може би ще доведе до много резък скок на цените вече от 1 януари. Сколко? Сега не е хубаво да прогнозираме тук, да стресираме хората, но въпросът е, че... Нека да сме честни. Да сме честни, че ВИК дружествата нямат интерес от резък скок на цените. Практиката показва, че когато се получи такова нещо, намаля веднага потреблението, и същото време много се забавят плащането. Да, ама вие ще плащате двойни сметки за електроенергия или даже това може би в най-добрия случай. Повече от двойни. 20-30%, с 50%, с колко ще скочи? То не е увеличен само електроенергията. Вие засегнахте в вашия репортаж основно електроенергията, но нека не забравяме, че има над 100% увеличение на металите. Значителен скок има и увеличение на полиетилена, на горивата. И в този смисъл, каква е вашата прогноза или за какво ще настояват ВИК дружествата като скок в цената? Колко процента минимум? Единството, за което ще настояваме, знаем, че в момента е кризисен, ще настояваме ние да можем да съществуваме и да предоставяме услуги. Не говорим за рентабилност, не говорим за печалби, ние говорим просто, че ние сме в положение, в което трябва да оцелеем. Господин Касчиев, регулатора ще отговори ли на желанията обаче на ВИК операторите, които твърдят, че част от тях са и пред фалити? Населението може да остане и без вода в определени райони. Вижте, всеки един ВИК оператор функционира в много различна среда. Поради първо начина, по който са изграждани системите едно време, къде са водоизточниците, колко е трудно водата да се добива и транспортира. Имаме райони в България, които тя се добива от стотици метри дълбочина или се припомпва с няколко подема. Тоест, самата първоначална база на операторите е много различна. Не може да ги сложим под един знаменател. Но почти всички страдат, да кажем, над 90% от тях страдат от тези високи цени. Възможен ли е компромис? Абсолютно всички дружества очевидно страдат, но има оператори, които наистина са в много тежко състояние поради така няколко причини. Първо, водата там се добива и транспортира помпажно и се изисква огромен разход на електроенергия. На второ място обаче и водните количества са много големи. За съжаление и загубите на вода са много големи. Като говорим за такива райони като Добрич, като Сливен, като Шумен, където загубите са около 80%, но и в реално изражение те са много високи. Тези дружества дори миналата година, за която ние имаме данни, за 2020 година, разходът им за електроенергия бил над 40% от общия им разход. В този смисъл ще има ли форс-мажорно обстоятелство, за което настояват и от ВИК дружествата, и което ще даде зелена светлина на КЕВР, пък да позволи по-високи цени на водата още от тази година? По-високи цени на водата от тази година няма как да има. Простата причина, че регулаторната рамка изисква, така е направена през миналия регулаторен период и през новия, че изисква едногодишен
транзитен период. Тоест, когато ефектът от едно такова извънредно събитие се е случил през миналата година, той се допуска в цените за не за текущата, а за следващата година. А ние в момента сме в последната година на регулаторния период и сега одобряваме новите бизнес планове. И очевидно в тези бизнес планове, които са внесени от дружествата, те са публикувани на страницата на комисията. Предложените нараствания на цените са много различни. Има дружества, които искат примерно 3-4% нарастване за първата година, има дружества, които стигат до 30% още за първата година. В тези заявления като цяло не е отразен резкия скок на електроенергията през последните месеци. В момента започват обсъжданията с всеки един оператор на неговия бизнес план. Ще има корекции и дружествата имат възможност да коригират прогнозите си за разходите за електроенергия. Това на практика означава, че в общия случай предложените цени ще бъдат завишени. Господин Пестойски, има един така наречен принцип на социална поносимост на цената на водата. Трябва ли той да бъде нарушен и ще бъде ли нарушен с оглед на това, което се задава и корекцията от началото на следващата година? Да. Действително трябва да подчертаваме, че единствените цена на услуги в България, която е задължително социално поносима, са ВИК услуги. Каквито и да са цените, те винаги са социално поносими до сега. Какъв е прага? Нека го кажем на зрителите. 2,5% от средния доход на населението в дадена област. Там, където оперира ВИК оператора. Или обособената територия, на която оперира ВИК оператора, трябва да бъде 2,5% от средния доход. Разбрахме, господин Касчиев, че предстои актуализиране на тези бизнес планове, които вие сте внесли още лятото и сега трябва да ги обновите. Тоест, с колко процента ще поискате още над това, което сте заявили? В кои райони да очакваме най-голям скок на цената? По принцип, ако включим всички разходи и не направим някои буфери, които според мен трябва да се направят и от държавата, скока действително ще бъде сериозен. Но аз смятам, че има възможности да бъде облегчена ситуацията. Най-вече, тъй като има стратегия за развитие на ВИК сектора, която е приета от Народното събрание. И в тази стратегия е предвидено да има така наречените водни помощи. Както има енергийни, така да има и водни. В тази посока ние приветстваме, има инициатива вече от Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Осъществени са срещи с Министерството на труда и социалните грижи и са набелязани 3 ВИК дружества, в които да бъде направен анализ за възможността да се пристъпи към даване на такива помощи, за да може тези социално слаби хора да бъдат компенсирани по някакъв начин от скока на цените на услугите. Освен тези компенсации, още една друга хипотеза. Възможно ли е ВИК холдинг да пазарува и да стане купувач, да направи обща поръчка на ток и по този начин цената да бъде договорена на по-добри нива? Господин Качиев. Той ВИК холдинга беше създаден с решение на Министерски съвет в началото на миналата година. И в него беше записано, че се създава за общо управление на финансови потоци, на обществени поръчки и на инвестиционни проекти. Към момента мисля, че около 2/3 от държавните дружества преминаха към холдинга, но все още има и дружества, които са си по чапката на МРРБ, където бяха всички преди това. Сега ние получихме няколко писма и от Министерството, и от холдинга, че те предприемат действия за подпомагане на дружествата, но те трябва да кажат какви са тези действия. На финала само моля ви, тъй като в репортажа, който излучихме, стана ясно, че е възможно цената на водата в Добрич от 3 лева да скочи на 6 лева за кубик. Може ли да има такъв шок за хората там? Не, не може. Цената не може да надхвърли социалната поносимост. И за съжаление, това, което може да се ограничи в цената, това са инвестициите. Добре. Благодарим ви за този анализ и за този коментар. По-скъпа вода най-рано от 1 януари 2022 година можем да обобщим.